sokak Koştuğu maçtan bahsetti Atyalla tatlıca Thank you.
своята дума, всичко си дава. Без тебе отронена сама, без тебе сънце не изгрява, без тебе вятър не погрява. Ще се види с тях. Това са апостолите. Той е казал здравейте. И така ги е поздравил. Така и ние ви поздравяваме. Добре дошли тук на това място. Бог да благослови всеки един моя брат, всяка на моя сестра и всеки един човек, който е решил тук да дойде на това място. Искам, това не беше предвидено всъщност да направим тази евангелизация, но нищо, Библията казва, наведеме са пътища Господни. Така е. Щом Библията казва, че наведеме са пътища Господни, това означава, че ние ще направим това, което казва Господ. Тук имаме гости от град Берковица. И аз искам да поканя един мой приятел, казва се Борис. Той е много добро момче. Служи на Господа. Не знам на колко години е, но знам, че той обича Бог и него много го обича Бог. Така че, ела брат ми, заповядай. Тук също е и главният пастор на християнски център Исус е Господ. Нашия главният пастор, пастор Митко. Също и нашия брат, любим брат, вие всички го познавате, пастор Николай от град Белоградчик. Но ние... За други брате, за него любим. Не, пасторе, ти си главен пастор. Ти ръководиш нещата. Така. Но ние сме тук. Пак казвам, това беше... Николай, ти ще пееш, брат. Ще пееш. Няма да проповядваш. Ти ще пееш. Пастора тук ще споделя нещо, но аз искам да ви представя този млад мъж. Вижте го колко е млад и служи на Господа. По принцип, в Долни Цибър много рядко може да видиш. Ще се радваме и ние да има хора, които наистина да служат
на неговата възраст в Долни Цибър. Аз знам, че има, не че няма, но повече да има. Повече да има в тяхното решение, в тяхното сърце да бъде отворено, за да може наистина един ден, като дойде Исус, всичките младежи в Долни Цибър, халелуя, да бъдат спасени семействата и тинейджерите, не да отидат по ние дискотеки там и да се напиват и наркотици да използват, ами да служат на Господа. Защото когато има нужда някой, когато е болен или няма значение, той казва: моля те, Боже, помогни ми. Имам нужда от теб, иначе през другото време няма го Бог. Няма го Бог в сърцето на човека. Само когато човека има нужда, тогава казва: помогни ми, Боже мой. Така че Бог не иска човека, когато падне в такива проблеми. А Бог иска, когато си жив и здрав, докато все още така можеш неща да направиш в живота си, можеш да дойдеш при всяко време при Него. Утре имаме служение. Заповядайте да служиме заедно и се радваме в Негото присъствие. Заповядай, брат. Слава на Бога, брат, сестри. Торим на Бога, че сме тука помежду вас. Казвам се брат Борис, женен съм, имам две деца. Благодаря на Бога, че ме избрал. На 31 години съм, служа в Господното име. От 15 годишна възраст съм се покаял и съм приел Исус Христос за личен спасител. Благодаря на Бога, че ме избрал, за да му служа, да изявя Неговата слава и да издигам Неговото име, защото Бог по този начин иска да му служиме, иска да изявяме Неговата слава. Затова първо, преди всичко да говориме, да направиме, искам да се изправите и да се помолиме Бог да ни води в това нещо, в това служение, което Бог е отредил да бъде в този ден. Нека всеки един да се затвори очите и да се молиме, да издигаме името на Исус, да ни води по начина, както Той желае, спрямо духът си. Господи Исусе, ето заставаме пред Твоето име, Боже мой, и те моля, Исусе, вземи контрол над нас, Боже мой, и ни води, и дай ни сила, Господи, да служим на Тебе, Боже мой, защото Ти си ни избрал, Исусе, да бъдем Твои служители, да бъдем Твои работници на Твоята нива, Господи. И аз съм Ти благодарен, Исусе, че днеска сме в този град или село, Боже мой. Моля Те, Татко Небесен, благослови хората, Исусе, отвори сърцата им, Боже мой, за да Те приемат, за да може да Те следват, да Ти служат, Господи, защото Ти искаш, дал си живота си за всеки един от нас да Те приеме за личен спасител. Моля Те, Боже мой, вземи контрол както над братята, така и над хвалението. Води ръкодини чрез духът си, Боже мой. Нека Твоя дух да бъде върху нас сега, Господи. Отвори сърцата на хората, отвори сърцата да приемат, Боже мой, словата, песните, които ще говориме. Ти ги говори, Боже мой. Открий се всеко едно сърце, за да Те приемат и да Те изберат за Свой Спасител и Свой Господ в живота си. Моля Те, Боже мой, тази вечер прави това, което е угодно пред Твоето име. Роди си, Исусе, обновявай духът си всеко едно сърце, който иска да Ти служи, Боже мой, защото живеем в последни отрудени времена, а Царството Ти е близо, Господи. Краят е близо, Исусе, защото познаваме по времената, че Ти си близо, Боже мой. Дойди и води ръкодини чрез духът си. Нека Твоя дух да бъде на това място. Молих и проси, Господи, вярвам, че Ти си тук помежду нас. Амин, Татко Небесен. Амин, Господи. Може да седнете, брат, сестри. Както ви казах, от Берковица сме, от Берковица съм, служим с моите братия, както хвалителя, те и другите ще се представят, ще казват какво Бог им дава. Но аз искам да ви говоря с нищо друго, което е днешния ден, което говорихме вчерашния ден. Мога да ви поздравя, честито Рождество Христово, брати и сестри. Нека Бог да ви благослови, защото
преди 2015 години Бог дойде на земята и се е родил за всеки един от вас, за всеки един от нас, дори мене слагам, защото ние сме под Неговата закрила. Бог се е родил и иска да се новоражда отново и отново във всеко едно сърце. Затова сме тука, затова сме на това място, затова Бог ни избрал, за да му служиме, да издигаме Неговото име. Брати и сестри, всеки един човек замисли ли се, мисли ли да служи на Господа или само се залъгваме, защото казваме, човеци сме, съгрешаваме, не може да не съгрешим, ние сме тука на земята, но Бог казва, че трябва да бъдем праведни, както Той е праведен. Ние вярваме ли в Господното име, вярваме ли в Господните думи, вярваме ли в Словото, което казва Бог, че трябва да бъдем праведни, както Той е праведен. Затова всеки един замисли ли се по това време, брати и сестри, когато трябваше да се роди Исус Христос, какво, кои хора са били първо при Него, кой е дошъл да му се покланя, кой е дошъл да му се покланя и кой е дошъл да му се поклони. По това време казваме, че бяха трима мъже и са наречени в Библията мъдърците. Те сигурно са били мъдри хора. Хора са били, които Бог ги избрал. И те какво направиха? Какво следваха? Днешно време всеки един човек, понеже ние ромите, обичаме да следваме живота си, обичаме да следваме нещата материалните, всеки от нас тръгва да следи своите си неща, иска да добие първото, което е авторитет, второто, което иска да придобие пари, иска да придобие богатство на тази земя, да оправи положението си, къщата си. Всеки един човек в това се стреми, това ли следяха мъдръците, това ли търсиха. Ние хората търсим повече материалните неща, материализъмът, деца нарича. Затова всеки един от нас, ако ние сме като онези хора, мъдърците, всеки се прави тук, че е хидър и е мъдър и знае как да се оправи в това, в този свят, иска да придобие всичко на този свят, за да може да бъде той добре. Най-доброто е, брати и сестри, да сме в Господното име. Нека Бог да ви благослови. Това е най-голямото и най-доброто. Затова ние искаме тази вечер и искам да ви казвам това, какво са следвали мъдърците. Те са следвали една звезда, която трябваше да ги отведе някъде. То къде е било, брати и сестри? Ние днеска следваме къде са парите, къде е авторитетът, къде е начинът да придобием нещо. Онези мъже не са търсили да придобият нещо, а са дали нещо от себе си. Ние нещо време искаме ли да дадеме нещо от себе си? Искаме ли да дадеме нещо от себе си или търсиме само да взимаме? А Господ казва в Словото си, блажен е онзи човек, не който взима, а който дава в Господното име. Нека Бог да ви благослови. Затова, брати и сестри, имаме ли цел в този живот? Целта ни каква е? Кого следваме и кого се стремим да следваме? Каква е нашата цел в живота ни? Много пъти казваме, хората, които са около 35 годишни, 40, търсят, децата им са им пораснали, искат да оправят децата си, дори си остават домовете и отиват по чужбина. Какво да направят? Да направят това, да оправят децата си, да препечелят някакви пари, за да може да ги оженят, да направят най-голямата сватба, най-хубавата, защото ромският менталитет е този начин. Искаме да оправим децата си, но в къде и в кой ги оправяме? В Господа или на света? Предлагаме ги на дявола. Целта е да оправим децата си в Господното име, те да следват Господа, Исус да им се роди в сърцата. Нашата цел, брати и сестри, каква е? Какво трябва да цениме нищо и ние и кого трябва да следваме? Ако нашата цел е Исус Христос, ние ще се стремим да следваме Него. Мъдърците, когато са последвали звездата, те отидоха и се поклониха. На кого? Днешно време много хора се покланят на парите си, много хора се покланят на къщите си, много хора се покланят на идоли.
мъдърците са се поклонили на царят на царете и Господ над господарите. Нека Бог да ви благослови, брати и сестри. Ние днешно време на кого се кланяме, знаеме ли на кого служиме или кого следваме? Нашата цел е, моята цел е и на моите братя да следваме Исус Христос. Ако на всеки един целта му е да следва Господа, то ще му личи спрямо живота му, обходата му, делата му, ще показват, че Христос живее в него. Затова, брати и сестри, едно нещо са принасели мъдърците. И те са били най-скъпите дарове на Исус Христос. Това са били, както ги знаеме, не искаме да принасяме най-доброто. А тези мъдърци са принасили най-доброто за Исус Христос, за Неговия живот. И това са били злато, ливан и смирна, както ги знаеме. Но какво са дали те? Казват, че са дали най-скъпото, най-ценното. Ние днешно време какво даваме на Господа? Най-ценното или най-излишното от себе си? Много хора, както се говори Божието слово, че една жена е дал всичкото си, даде последните си две лепти и даде всичкото, което имала. Но Бог нищо друго не иска от нас повече. Той казва, че иска най-скъпото от нас, от човека. Не ни иска парите, не ни иска колите, не ни иска къщите, не ни иска нищо друго. Най-вече иска само сърцето си да предадем на Господа. Нека Бог да ви благослови, брати и сестри. Ние искаме ли да дадем най-скъпото и най-ценното на Исус Христос? Да предадем живота си в Неговото име, да предадем сърцето си в Господната ръка, защото Той казва, не вие ще казвате, а Той ще казва, защото ние не можем да определяме живота си. Днес ако сме добре, утре може да сме зле, но Бог казва, че ние сме в Неговата ръка и всичко е в Неговото име. Затова аз ви препоръчвам, брати и сестри, хора, приятели, защото Исус е казал приятели, както каза брат Любчо, Бог Исус наричаше приятели апостолите, защото е бил близо до тях. Но ние днешно време искаме ли да бъдем близо до Исус Христос, Исус да ни нарича приятели? Как ще бъде това? Едно нещо има, брати и сестри, ако мъдърците са дали най-скъпото си, което криеха сигурно да дадат най-доброто, най-доброто, което заслужаваше, то да е на Исус Христос. Затова ние искаме да дадем най-доброто от нас, искаме да дадем най-доброто от всичкото, което сме придобили, то това е сърцето ни, брати и сестри. Хората, които искат да предадат сърцето си на Господа, това е да следваш Исус Христос. А ние, като народ, избран от Бога, Бог избрал всеки един народ и Той се е родил не само за вярващия народ, който сега се наименуваме, но Той се е родил за всеки един от нас по лицето на земята. Вярва ли, че Исус Христос се е родил на земята за всеки един от нас? Затова Бог иска отново да се новоражда във всеко едно сърце, който позволи на Бог, защото Бог казва, че не е нехален, не е нетрапник, не е както дявола. Дявола идва и се натрапва в човека, а Исус казва, че Той стои на вратата и хлопа. Ако някой отвори, Той ще влезне при него и ще вечеря с него. Или иска да го приеме за личен спасител, или иска Бог да го кръсти с духът си. Затова ние нещо време, Исус казва, че преди 2015 години се е родил. Отново Исус Христос иска да се новоражда във всеко едно сърце, ако ние човеците му позволяваме, хората, които сме на тази земя, а Бог е дошъл да спаси човечеството. Бог е дошъл да спаси народа, понеже пророците пророкуваха, че ще дойде един Месията, който ще избави народа, който ще се роди, за да може да бъдат хората спасени. Дори знаеме, че е минал чрез кръста да ни изкупи от греховете, платил е цена за нас и то не каква.
Казваме, че Исус, ако мъдърците са му принасли злато, смирна или ливан, Той е дал заради всеки един от нас, дал живота си на тази земя, за да бъдем изкупени ние, хората. Исус Христос е платил цена за нас и то не с друго, но с живота си. Той е бил прикован на кръста като разбойник, като побойник, като човек, който не заслужаваше на кръст. Ние днешно време искаме Исус Христос да бъде наш водител, наш спасител, Той да бъде нашата навигация, дето както го казваме, Той да ни води, да ни ръководи чрез Духът си. Затова аз благодаря Бога, че имаме тази възможност да говорим неща за Божието име и всеки един от нас да приеме Исус Христос, Исус Христос да се роди в сърцето му, защото Исус Христос не е спрял да се новоражда, Той се ражда всеки ден, всеки час в човек, който му позволява. Затова, брати и сестри, нека Бог да ви благослови. Аз съм дошъл не само да говоря, искам и да чуя думи на живот. Затова, нека други братя да идват, да хвалят, да говорят за Господното име. Бог да ви благослови, брати и сестри.
желание на това място да бъдем благодарни на живия Господ. Защото Той дойде и се роди като едно дете. И израсна и стана един голям мъж, който отиде на кръста и даде живота си за нас. Промисли откуп и спасение, като проля своята свята кръв за нас, който не ни счете като грешни, безчинни и мръсни, но Той видя в нас възлюбени, възлюбени, даде живота си. На ръкопляската за Господа. Алелуя! И да не спрете! Само тук е дебла, само тук е дебла. Да наистина, брата да може да изсвири тази благословена песен и вие да се зарадвате, защото Христос ви се роди. Роди ви се Спасител! Роди ви се Месия! Алелуя! Само тук е дела, само тук е дела. Не да се раздава, от ме моли дава. Само тук е дела, само тук е дела.
Халалуя! Така е, хубаво да се хвали Господа, обаче по-хубаво е, когато се проповядва Негото име. Може да седнете, приятели. Епископе,
Може ли да заповядаш тук? Мислиш, че може да те пренебрегнем? Никога. Та ти си епископа на, на центъра, Исус е Господ и цяла България. Така е, да бъде благословен нашия Господ Исус Христос от Назарет. Това е нашия пастор. Халелуя! Заповядай, брат. Халелуя! Да бъде благословен Господ, халелуя, на това място. Има ли вярващи хора тук на това място? И ако казваме да бъде благословен Господ, какво трябва да кажем ние? Халелуя! За мен е голяма чест и привилегия да бъда тук. Имате поздрави от целия борт на нашето вероизповедание, Интернационален християнски център Исус е Господ. Много поздрави от всички братя, господни, които са в борда с празника Рождество Христово. Искам нещо да кажа, защото в последно време разбирам, че много хора казват Коледа е. Аз искам да задам един въпрос. Според вас, ние какво празнуваме? Коледа, Бъдни вечер или Рождество Христово? Рождество! За тебе е Рождество, ама от друго място нищо не чувам, пасторе. Рождество! А? Рождество. Сигурен ли си? Убеден съм. Добре. Защото много хора казват, че празнуват Коледа. Искам да ви кажа нещо. Ние не сме хора, които празнуваме Коледа. Ние сме хора, както чухте от брат Борис от Берковица. Вие чухте, защото преди 2015 години Христос дойде на тая земя, за да пострада за теб и за мен. Алелуя! И това е голяма привилегия. Вие, които сядате отстрани, вие, които сядате там на пейката, вие, които седите отсреща, вие, които сядате там най-накрая, искам да ви кажа, че Христос точно за вас дойде. Алелуя! Защото аз познавам Исус. Тези хора, които са тук по-близко, те познават Господа. Но искам тази вечер да ти кажа, че преди 2015 години, наистина, Христос, както ние се събираме на нашата кръгла маса, семейството, и един ден Бог реши да събере цялата гвардия, така да се изкажа. Цялата небесна гвардия. И ако проверите в писанията, вие ще разберете, че там в Исаия 6 глава 8 стих, Библията казва, кого да изпратя? Има ли някой, който ще слиза? И един се обърна и каза, аз ще отида. Кой си мислите, че е този, който е казал аз? Исус Христос. На Христос му беше приятно, беше му добре да бъде от дясната страна на Господа, на Бог. Халелуя! Добре му беше, защото той имаше царство. Библията ни казва в началото на Битие, там се казва, че когато Бог направи човека по своя образ и подобие, Библията казва, че там имаше още някой с него. И там бяха Исус Христос, който е неговия син. Амин. Там беше Духът Святия. Алелуя! И ти не можеш да пренебрегваш това нещо. Алелуя! Да бъде благословен Господ. Амин. Алелуя! Няма да нараниме кабелите, спокойно. Има едно нещо, което Библията тази вечер ни каза. В Псалом, ако имате Библия, нека отворим нашите Библии. В Псалом 16 има няколко стиха, които се казват. Алелуя! Пази ме, Боже! Защото казва, на Тебе се уповавам. И Библията ни казва, рекох Господа, Ти си Господ мой, вън от Тебе няма добро за мен. Искам да питам тая вечер, ако ти не си с Господа, мислиш ли, че има добро за тебе? Алелуя! Няма добро! Идват празници, и когато идват празниците, хората, които не познават Бога, биват принудени да крадат, за да може да принасят на трапезата на децата си. Идват светския празник и хората биват принудени да правят всичко възможно, за да допринасят на децата си. Но това го правят, защото това са хора, които са вън от Господа. Приятели мои,
тази вечер ние ви предизвикваме и ви призоваваме. Библията казва, ако днес слушаш гласът на Господа, не закоравявай сърцето си. Защото Христос дойде за теб на тази земя. Христос дойде ти да бъдеш спасен. Много хора казват, защо ни е Господ? Но искам да ти кажа, че аз също като тебе мислех, когато бях на 17 години. И си казах, за мене няма Господ. За какво ми е Господ на мен? Няма нужда Господ да дойде в живота ми. Аз съм си мислил, че яденето и пиенето и ходенето по различни места, мислих, че това е добро за мен. Но един ден Господ дойде в живота ми и казва, вън от мене няма добро за мен, алелуя! Разбрах, че вън от Господа не е добро за мен. Ти добре ли си с Господа? Днеска хората си мислят, че са много добре, когато строят някаква хубава сграда. Днеска хората си мислят, че когато карат хубавите джипове, лимузини, и си мислят, аз съм най-добре. Не искам да ти кажа нещо важно, църкво. Приятели мои, вие, които сте тук на това място, когато един човек умира, дали със себе си влачи къщата? Ха, интересен въпрос. Дали влачи някой със себе си джипа, защото е дал 100 000 лева за него? Дали влачи със себе си хубавата къща? Даже някои хора, даже от голяма благодарност, от това, че бащата оставя наследство на фамилията, те гробовете ги шарят и ги правят какви ли не. Само искам да ти кажа нещо друго. Не забравяй, че ти си плът от плът. Тази плът е направена от земя. И плътът отива в земята. Но задай си въпроса, къде отива духът Божий, човече? Къде отива духът? Ти мислил ли си за духът? Защото един ден ти ще дадеш ответ пред Господа. Обикновено един човек, когато прави проблеми, или когато се грешава, или когато краде, отива пред полицията и той застава мирно. И дава ответ пред всичко, пред началника, какво е сбъркал. Но искам да ти кажа, че имаме един пастир началник. Ще дадеш ответ пред него. Не забравяйте, че горе на небето има три книги. Някой ще казва, чакай бе, какви книги? Има три книги, да знаете. В книгата Откровение на Йоан, този апостол Йоан, той говори, че има три книги. Книга, която твоето име е записано, че си спасен. Който вярва да каже амин. Амин! Има книга, която ти правиш добрите дела, който вярва да каже амин. Амин! А има книга, която вършиш лошите дела. А ще каже ли някой амин, че е така? Вън от тебе няма добро за мен. Някои хора казват, тие луди ли си излезнаха навън? Някои идват от Видин, от Белоградчик, от Берковица. Някои идват тук в този студ да правят евангелизация. Знаеш ли защо? Защото и ние не сме знали, че ще направим евангелизация. Но това идва спонтанно, някак си не знам защо. И ти, който чуеш тази вечер, не закоравявай сърцето си да следваш Господа. Вън от тебе няма добро за мен. Ако ти си мислиш, че без Господа можеш да живееш, няма добро. Ти трябва да живееш за Господа, амин. Защото има един, който спасява. Има един, който дава живот. Има един, който изцелява. Има един, който подарява живот. Има един, който прави всичко възможно за тебе, амин. Алелуя. И това е Исус Христос, алелуя. Вън от Господа няма спасение. Няма добро за нас. Какво добро очакваш ти? Ако днеска хората правят добро, и един ден човекът ще казва, как не те е странно, защото аз съм правил добро за тебе. Но когато Бог прави добро за тебе, той никога няма да ти държи сметка, че е правил добро. Той ще се радва, защото ти си негово дете, негова дъщеря и неговият син. Да бъде благословен Господ днес на това място. Ние се радваме, че сме тук заедно. И ние се радваме. И аз ще помоля, ако може да изпеем една песен, алелуя. И ще помоля, вие, които стоите настрани, елате насам, елате, приближете се насам. Не дейте да се криете във вашите къщи. Защото един ден, горе на небето,
Христос ще каже: Ало, вие знаете ли, че ние на 26-ти сме направили, там имаше евангелизация в Долница. Алелуя. И никой не е искал, никой не е искал да излиза. Но ние сме тук. Ти, човече Божий, който си вътре в домата, слушаш сега. Алелуя. Аз те моля, това, което чуваш, да излизаш. Защото Бог е този, който дава вечен живот. Исус. Покай се! Не дей да казваш утрешния ден, защото да не е късно. Защото и един човек така е казал. Защото един човек така е казал: абе, утрешния ден, утрешния ден. И на утрешния ден стана много късно. Той си заминал този свят. Затова сте моля тая вечер. Предизвиквам те тази вечер на това място. Ако ти си чул глас от Господа, ела, защото Исус те обича. Исус иска да спаси живота ти. Бог да ни благослови тая вечер. Алелуя! Последно време живем ли? Времето дойде, краят да ближи. Вие сте сълта, ще ви отвърна. Дайте светлина, вие на света. Come on.
Oh!
освободи! Освободи, Боже! Спаси духът, душата и тела! Душата да бъде спасена! О, за теб, Господи, една душа е по-скъпа от целия свят, Исусе! О, ти си любим, Боже мой! О, ти си силен! Ти си славен, Исусе! О, ти да бъдеш на нас, Боже мой! Да не се върши, Дело! Ти си чудесен, Исусе! Ти си силен, ти си славен! О, според твоето добро време, Исусе, тази вечер! Ние сме блажени! Ние сме благословени, Дело! Викаме към Тебе, Исусе! Слава да бъде в Тебе, Боже! Алилуя! О, слава, слава, слава! О, Господи! О, Боже мой! О, Господи! Прощавай на този на деген тази вечер! Прощавай, Боже мой! О, прощавай, Дело! Освобождавай, Господи! Душите ни, Дело! Алилуя! В името на Исус! Тази жена, нека душата и Господи и сърцето и Боже мой да бъдат Господи, Боже мой, утешени в Тебе в името на Исус. Нека Господи тя да получи онова, което ти се нуждаеш. О, не ми хада да сай. Това, което тя очаква от Тебе, Господи, тази вечер. Защото ти си Бог, който подновяваш силите ни. Ти си Бог, който ни селяваш. В името на Исус Христос, да гости се до нейното сърце. И Боже, според това, което тя очаква тази вечер. О, ти си богат, Боже мой! Ти си силен и ти си славен! Тора ана в Тебе знаме, Исусе! Твоето име да се издигне, Господи! Твоето име да се слави, Господи Исусе! О, ти си благословен, Боже мой! О, ти си силата и славата ми, Боже мой! Алилуя! Страдина, а мухан
Бог и нашия Спасител, на когото ние може да разчитаме не на 100, а на 1000%. Само да му се довериме и Той непременно, ако вярваме и направихме тази вечер изповед в нашите сърца, да се изповед на устата си, обръщение директно към Господа. И тогава Той завинаги може да остане в сърцето ти. Зависи ти как човече си приел, защото ако слушаш гласа Господен, благословен ще бъдеш при влизането си. Благословен ще бъдеш при излизането си. О, Господ Исус Христос ще те повдигне! О, Господ Исус Христос има благословение за тебе! О, Господ Исус Христос е велик Бог! Той е силен! Той е славен! Халелуя! В името на Исус! В името на Исус! Божието слава ни казва, че радостта на Господа е нашата сила! О, нека силата на Святия Дух! О, нека силата на Святия Дух да запали огън на сърцата ви! Огън да огасим! Огън да огасим! В който ни си на дявола и демоничните сили да бяга чрез огън на силата на Святия Дух! О, нека огън на Святия Дух да бъде тази вечер в сърцата ви! О, нека огън на силата на Святия Дух да бъде тази вечер в вас, както в онзи ден на Петдесетница! О, Исус Христос, тази вечер не си на ти предлага спасение и живот, защото в старото време в храма е имало три двора там, където бяха хората, свещениците и святото място света е светих и само веднъж свещенослужещия и действащия може в годината да влезе веднъж и да принесе жертва за греховете на народа и да се моли за народа. До тази стъпе, тази вечер Исус Христос може да дойдеш пред Него. Тази вечер Исус Христос, Той е Бог освободител, който ако ти дойдеш пред Него, Той няма да ти обърне гръб, достига ти да повярваш. Исус доказва, повярвай и ще бъдеш спасен. Повярвай и ще бъдеш благословен с Исуса. Повярвай тази вечер в живия Господ и не мисли за утре, защото Исус е велик. Той може да победи утре. Остави утрешния ден в Неговите ръце. Не се греши за материалното, защото Словото на Бога казва, че ако спечелиме целия свят, ако имаме всичко в света, но изгубиме душата си, че ще бъде това, което сме спечелили. Вие може да сте спечелили, може да сте богати, Бог няма нищо против богатите хора. Бог иска ние да сме благословени, да помагаме. Халелуя! Но Исус Христос има нещо против тебе. Исус Христос има нещо да ти каже, да не си отделен, да не си отделен. Исус Христос казва, че отделени от Него не можеме да живееме. Ето защо с парите си, ето защо без парите си трябва да бъдем с Исуса. Ето защо когато хладилника е пълен и когато хладилника е празен, ние трябва да търсим живия Господ. Халелуя! Ето защо, когато
се надава Бог, който може и който може, и който може да спасява. Нека Исус Христос, Той, който ние празнуваме, за Него духът, духът рождествен, духът рождествен, защото Той се роди за нас, Той промисли за нас, Той да ви благослови. Се съгласиме с словото на живота. Ти си велик, защото Боже мой, ти си извършил знаменитости. Ти остани, Господи, в сърцата ни, Боже мой. Не знам дали ще се видиме, Господи, с тях, да искам да се видим с тях на небе. Исусе, остани сега и забиди ни в сърцата ни. И ти да ги говориш, Боже мой. И ти да се явиш на тях. О, халилуя! О, Самовар, шега на Магива, на Макай, на Сай. Амин, Исус Христос. О, Сина, на Магива, на Макай, на Сай. О, ти си велик. О, халилуя! О, ти си Бог. О, ти си Сине, Исусе. О, Господи! Ти си един човек, Господи! Боже мой! Си готов, Боже, да направиш всичко. Защото ти си силен и ти си славен, Господи. О, ти си велик. Заповядай на сам. Чичо, да ти знам името, да те познавам. Ела тук. Пред Господа тази вечер. Ела. Ела да се молиме за тебе. О, Исусе. О, ти си велик, Боже. Слава тебе. Остави го, брат. Щом не иска, той е по-голям от Господа. Остави го. О, Боже мой, нека да благодарим на Господа. Тази вечер да завършим нашето прекрасно тържество. Тържество! Да завършим, защото той каза, свикате тържествено събрание! Тържествено събрание! Аз празнувам! Празнувам незаконно! Да бъдем деца на живия Господ, защото Той е нашия баща и Той го обеща нещо и според Неговото обещание, ако Той обеща, ще изпълни, защото Той е силен и Той е силен, халилуя! И затова аз тази вечер разчитам и очаквам на Него и затова ще му служа и ще му благодаря на всяка цена, падам, ставам, Господи, не искам да съм, халилуя! Нека да му благодарим, хора, нека да му благодарим! Можем заедно, единодушно да кажем една молитва пред Господа. Халилуя! Господи Исусе, повтаряйте, ако обичате, повтаряйте, Господи Исусе, благодаря за Твоята любов, за Твоята милост,